инсинератора. И когато приключа с това изказване, ще връча на вашия кмет една подписка. В момента са събрани към днешна дата 639 подписа. И ще отстояваме позициите си до край. Това мога да заявя. На господата специалисти, които са изготвили доклада, ще внесем. Има много несъответствия по доклада и точно в тази връзка исках да коментираме, но явно няма да се получат тук нещата. Първо, протокола ви за измерване на вредните емисии на инсинератора има една датичка 20.10.2015 година и интересно защо на всяка страница в горния десен ъгъл е написано името на лабораторията и е поставена дата 17 марта. Това е датата на превода на лицензираната лаборатория, какво ли? Това е едно от нещата, тъй като заговорихме за помина и за вредните емисии, но ще ви ги представя несъответствията в писмен вид. На господин от община Пловдив, който дойде тук да защити нуждата от изграждане на крематориуми. Да кажа този, който се изказа. От град Пловдив, не от община. Да кажа, че такъв вече се изгражда в Пловдив, така че за хората, които наистина заявят своето желание да бъдат кремирани, съвсем наблизо на Рогоши гробища, такъв крематориум ще има. Вече има издадено разрешение за строеж на този и в момента се изгражда оградата.